challenge decision let's see there is no action wrestlers inside of the net no points challenge lost Все категории 61 кг, победа за МРА Орманов от Турция. Макси 61 кг, свинер МРА Орманов от Турция. Следваща среща, Тепихце 86 кг, четвъртфинал, Лилиан Бала, Молдова, Марасуян, Армения. Next. Match Maxi 86 kg quota final Lilian Bala Moldova here Marcosian Armenia.
Пик Б категория 125 кг, квалификация победа за Дилмис Чири, Турция. Мат Б 125 кг, свинер Дилмис Чири, Турция. Категория 61 кг, победа за Нурик Хагутунян, Армения.